Уважаеми зрители на Поглед Инфо, продължаваме с втората от серията лекции за западния свят. Трябва да кажем, че у нас и не само у нас съществува тенденция на така нареченият западноцентризъм или европоцентризъм. По своята същност знаем, че това е едно преклонение пред Запада. На практика този западноцентризъм представлява една заблуда. Една илюзия, която предполага, че Западът носи, видите ли, демокрация, прогрес и солидарност, всички, които са готови да му се починат и да тръгнат след него. Знаем, че у нас беше обявено за така нареченият цивилизационен избор. Какъв е този цивилизационен избор? Какъв избор сме направили ние? Какво представлява западният свят? Истината е съвсем друга. От древността започва фактически да се конституира същия този Запад и когато той се конституира от самото начало, трябва да кажем, че прогресът му е бил винаги за сметка на другите. Казано по друг начин, паразитизмът характеризира същия този Запад и в древността, и в средновековието, и в модерните времена, а също така и днес. Но той ще бъде най-характерен утре, тъй като сред самият Запад започна процес на самоизяждане. И така, знанието за Запада, за неговите основни ценности от древността до наши дни е важно и нужно за нас. Ние, тъй като не сме минали през западен колониализъм, нямаме имунитет към Запада, към тези неща, към ценностите, които носи Запад. Да, отчитайки реалните постижения на Запада, трябва да сме наясно, както с условията, в резултат на които стават възможни тези постижения и прогрес, така и с родените в тези условия негови поведенчески характеристики, агресивен експанзионизъм и паразитизъм. И така, в тази част на нашето повествование за Запада ще се опитаме да погледнем на развитието на западната цивилизация, започвайки от създаването на империята на каролингите и свещената римска империя на германските народи, през средновековието до великите географски открития, на основата на които се изгражда колониалният Запад. Това е жестоко време, в рамките на което западната цивилизация постепенно се подготвя, стъпка след стъпка, да се наложи като господар на света. И така, с гибелта на Западната Римска империя през 476 година се слага край на античния период и се дава началото на средновековието в развитието на западната цивилизация. Германските племена, заселили територията на бившата империя, именно те заселват, германските племена заселват територията на бившата империя, на Римската империя. Такава тяхна част като франките се обединяват около определени кланове. Клан като меровингите става първият кралски клан на франките. Но в средата на 7 век меровингите отслабват и властта преминава постепенно към така наречените майордоми, т.е. дворцови чиновници. Така през 687 година Пипин II Херисталски основава нова династия. Върха си тази династия получава под ръководството на Карл Велики, който е обявен от папа Лъв III през 800-та година за император. Фактически, ето тук виждаме на тази карта на екрана великото преселение на народите от 4 до 7 век. И тук виждаме както германски племена, така и славянски племена, така и хунски съюз, всичко онова, включително и това, което ние наричаме българи, старите българи, или както беше прието да ги наричаме прабългари. Всичко това тръгва фактически към Запад. Тръгва на Запад. Кои са ключовите събития и тенденции в Западна Европа през 8 и 12 век? Разглежданият период е ознаменуван от важни събития и тенденции в развитието на западната цивилизация. Сред тях ще споменем нападенията и походите на викингите, наричани още норманите. Тези нападения започват в края на същия този 8 век и продължават почти до 12 век. Експанзията на викингите запашва западната цивилизация от Британия до Средиземноморието. Кои са викингите? Това са северните народи. Днешни техни потомци са датчани, норвежци, шведи. Трябва да кажем, че нападенията на норманите, т.е. мъжете от север, се характеризират с изключителна бруталност.
Тази жестокост, носена от безмилостните викинги, внася една допълнителна черта в характеристиките на западната цивилизация. Тъй като постепенно викингите или норманите се смесват и асимилират с местното население. Т.е. те стават част от това, което наричаме западна цивилизация. Тук ние виждаме на тази карта как викингите проникват не само до Средиземно море. Нещо повече, на своите бързи кораби те успяват даже да навлезат по реките дълбоко навътре в земите на западноевропейската цивилизация. Трябва да кажем, че това е време, което се характеризира с така наречената Великата схизма. Това е едно изключително важно събитие, белязало периода по това време. Великата схизма, това е, тук става дума не за така наречената Велика папска схизма, която е по-късно, а за така наречената схизма, т.е. разкола между изтока и запада, който знаеме, че се осъществява през 1054 година. Още тук ще отбележим, че през 4 век съществуват 5 центъра, т.е. 5 патриарши на християнската църква. Рим, Константинопол, Александрия, Антиохия и Йерусалим. Но през 7 век последните 3 центъра, последните 3 патриарши, а именно Александрийската, Антиохийската и Йерусалимската, падат под ударите, под натиска на арабите мюсюлмани. Фактически остават само 2 патриарши. Ето тук виждаме на картата това, което е със синьото. След разхола това е православната цивилизация. А това с кафявото, това е католическата цивилизация. Тук виждаме на Балканите, започвайки от България, и едни чертички виолетови. Кои са тия виолетови чертички? Това са богомилите. Това са богомилите. Знаеме кои са богомилите, каква роля играе България за тази ерес, която даже прониква далече на запад и става известна като българската ерес. Българската ерес. Албигойци и така на катари и други подобни, които са носителите на тази българска ерес. Претенциите за първенството и борбите между Рим и Константинопол, свързани с тези претенции, именно те водят до Великата схизма. С нея се налага още едно дълбоко разделение в Европа, тъй като в предходните времена се стига до формирането на Западната и Източната Римска империя. А по-късно с падането на Западната Римска империя, разломът се увеличава още повече. Така, след Великата схизма, западната цивилизация започва да се формира във вина на това социално-културно ядро, което познаваме днес. Кое е това културно, социокултурно ядро? Какво представлява тази западна цивилизация вече от 9 век натам? В апогея на нападенията на викингите през 9 век, империята на кролингите се разпада. Постепенно се стига до разделянето и на 5 части. Западно-Франско кралство, т.е. Франция, Източно-Франско кралство, Германия, Италия, Бургундия и Прованс. Ето тук на тази карта ние виждаме това разделяне на империята на кролингите. Трябва да кажем, че и днес фактически това, което наричаме ядро на Европейския съюз, в известен смисъл, то повтаря границите на тази империя на кролингите. През 10 век Западно-Франското кралство, начало с Отон I, се въздига след победни битки с унгарците и с други народи и държави. През 962 година същия този Отон I основава Свещената Римска империя, получила по-нататък наименуването Свещена Римска империя на германските народи. Отон I се позиционира като наследник на Карл Велики и като продължител на Западната Римска империя. Тоест, това са претенциите на това, което се нарича Свещена Римска империя на германските народи. Трябва да кажем, че феодална Западна Европа, налагането на феодализма в Западна Европа, води до създаването на едно специфично съсловие на военно-феодална аристокрация, наречени рицари. По това време в Западна Европа доминира така наречената майоратна система, която създава значителна маса от пасионарни личности сред това съсловие. Какво представлява майоратната система, уважаеми зрители?
Майоратната система е система, при която старшият син наследява всичко, а младшите синове нищо. На практика, ако вие сте се родили, да кажем, рицар или граф, докато сте млад, докато баща ви е жив, вие се чувствате една личност, носителка на такива аристократични деца, аристократична личност. Но в момента, който умре вашият баща и го наследява вашият батко, т.е. старшият син, вие фактически сте никой. Именно това създава тази пасионарна маса, т.е. маса от активни личности, които, бидейки родени в някакво аристократическо семейство, се мислят за нещо, но в резултат на тази майоратна система и наследяването само от старшия син, те в един момент се превръщат в нищо. От тук и това желание да възвърнат по един или друг начин, да възвърнат своето положение, това, което са имали като деца, като младини. Именно за това говорим, че майоратната система формира сред аристокрацията на Западна Европа, била тя така наречената висша аристокрация, графове, курфьорсти, херцози, лордове или онова, което е нишата, нишите слове на аристокрацията, т.е. рицарството формира една активна, пасионарна маса, която се стреми по всякакъв начин да си върне онова положение, което тя смята, че й принадлежи. Именно тази пасионарна маса става основата на религиозните войни, които води Римо-католическата църква през 11-14 век. Тези войни са във формите на така наречените кръстоносни походи, мащабни военни, религиозни, доктринални кампании, предприемани през средновековието от Римо-католическата църква. Трябва да кажем, че тези кръстоносни походи са едно значително политическо, социално, културно и религиозно явление. Сред изначалните прокламираните мотиви за предприемане на кръстоносните походи, ключов е мотива за така наречената защита на светите земи. Знаем кои са тези земи, там където е Божий гроб, т.е. това е Палестина, Ерусалим, и което място е свещено не само за християнската религия, това е място, което се смята за свещено и сред последователите на исляма, това е място, което се смята за свещено и сред последователите на юдеизма. И именно една от задачите, които си поставят така наречените кръстоносци, това е освобождаването на светите земи. Знаем, че има така 4 основни кръстоносни похода, макар ще са доста повече, смятат се, че 8 големи и 10 по-малки. Но 4 са основните кръстоносни походи. И тук трябва да кажем нещо за това, което наричаме скритата история на кръстоносните походи. Тази скрита история на кръстоносните походи, уважаеми зрители, е тясно свързана с ролята на Венеция. Какво е Венеция? В средните векове, от 5 век насам, след разпада на Западната Римска империя, до 15 век, т.е. както и в епохата на Ренесанса, от 14 до 17 век, Венецианската република е най-значима морска сила в Средиземноморието. Тук трябва да се има предвид един много важен момент. Какво е Средиземноморието за античния свят и за средновековието? Фактически, Средиземноморието, уважаеми зрители, това е централното стопанско пространство. Тоест, това е онова пространство в античността и средновековието, през което минават основни търговски пътища. И от тук и вървят основни финансови потоци. В този смисъл, от чисто геополитическа гледна точка, онзи, който контролира средиземноморското пространство, т.е. централното търговско пространство, той на практика контролира, нека така да кажем, парите на Европа, в случая на западната цивилизация. Ето това е ролята, която играе тази малка наглед град-държава Венеция. Трябва да кажем, че през 13-14 век Венеция става европейски финансов център.
По-косна се превръща в ключов център на търговията с коприна, зърно, подправки и важна база за кръстоносните походи. Ето и връзката с кръстоносните походи. Венецианската република е известна още като Светлейшата република, кралицата на Адриатик, плаващият град, градът на маските, градът на каналите и редица други наименования. Когато говорим за кръстоносните походи, който по своята същност представлява какво? Нека да си представим. Тук става дума за вдигането на големи маси от въоръжени хора, преместващи се на значителни разстояния. И е ясно, че желаем или не желаем, тук става дума за необходимостта от пари. От много пари. Някой трябва да ги даде тези пари, за да се вдигнат тези маси. Това са пари за издръжката на тези маси, защото те се нуждаят от храна. Предварително те се нуждаят от това да бъдат все пак въоръжени. Необходими са и пари за какво? Да се заинтересуват водачите на кръстоносците да поемат рисковете на похода. Кой е онзи, който дава парите? И защо го прави? Ето това е големият въпрос. Един ключов доставчик на средства за кръстоносните походи е Венеция, която като търговска държава се конкурира с сарацините, сирийските търговци. И ето с помощта на кръстоносците, задачата за победата над конкурентите е решена. Фактически, когато говорим за Венеция, трябва да говорим за един мощен играч в средновековието, който играч често пъти е решавал въпросите на живота и смъртта за значителни части, не само на западната цивилизация, но и на съпределните цивилизации, каквато е била ислямската цивилизация. И не само. И не само. Ето, например, решаваща е ролята на Венеция, в частност, при четвъртия кръстоносен поход, когато е завзет Константинопол и е създадена Латинската империя. Забележете. Значи, тръгва се да се освобождава Божий гроб, по-точно четвъртия кръстоносен поход има задача да удари по Египет, но вместо Египет те се ориентират и нападат една чисто християнска страна. Източната Римска империя, Византия, и завземат Константинопол. Значи тук се работи с двойни стандарти. Защо се прави това нещо? Поради една много важна причина. След като са разбити вече сарацините, сирийските търговци, които в предходен период са ключовите конкуренти на Венеция, следващият мощен ключов конкурент на Венеция става Византия. И фактически венецианците са онези, които плащат, за да се насочи ударът на кръстоносците срещу Константинопол и да бъде разгромена Византийската империя. Това е моментът, когато могъществото на Венецианската република достига най-високата си точка. Тогава, през 1204 година, дожът Енрико Дандоло със съдействието на френските кръстоносци завладява Константинопол. Затова при разделянето на победената Византия на Венеция са дадени 3/8 от империята, както и остров Крит. И забележете, ние знаем, че се образува така наречената Латинска империя. И тази Латинска империя постава пред българите, пред българската държава, че те трябва да се дадат на милостта на латинците. Защо? Защото видите ли, в един предходен период България била принадлежала на Византийската империя. Ние знаем как завършва тази, бих казал, нагло цинично искане на Латинската империя. Те са разбити от нашия цар Калоян и ръководителя на Латинската империя, Балдуин Фландърски, е пленен и е затворен в така наречената Балдуинова кула в Търновград. Знаем и как завършва този живот си. Тук ще кажа нещо, което може би няма да прозвучи много симпатично на нашите зрители. Но все пак това трябва да се каже, защото на Запад това се знае, а у нас като че ли тези неща са забравени и не се споменават. А ние трябва много добре да знаем какво знае за нас същата този Запад и как се държи той с нас. Така, например, преди да бъде убит, Балдуин Фландърски,
по думите на хронистите, е бил иман като жена от нашия цар Калоян. Някой ще каже, Боже мой, какво варварство! Защо е направено това нещо? Вижте, с една съзнателна и ясна цел. Каква е целта? Всеки един, който посмее да посегне на българската земя, не просто ще бъде убит, но той ще бъде убит със страшно унижение, за да не помисли никой друг повече да посяга на българската земя. И погледнете тук продължението на историята 7 века по-късно. Какво е това продължение? България е разбита в Първата световна война и когато е разбита България, с всичките други разбити страни в Първата световна война се сключва Версалски договор, а с България се сключва Нойски договор. Защо Нойски договор? В имението на граф Дьоньой, една от десните ръце на Балдуин Фландърски. 7 век на Запад помнят какво се е случило и нарочно, за да ни унижат, ни карат да сключим Нойския договор в имението на граф Дьоньой. Ето това ние също трябва да помним.